преди да ви представим следващия гост в нашото студио, отиваме при Ростислава Генчева, която пък ще ни представи много интересен и любопитен сайт. Сайт, в който хората не клюкарят, не обсъждат други хора, а създават поезия. Нещо май рядко срещано в днешни времена. Добро утро, Рости! Добро утро! Намираме се в един от офисите на сайт Откровения. В този сайт всеки, който по някакъв начин се чувства свързан с изкуството, може да дойде и да разгледа какво правят другите. Най-интересното е, че негови потребители са от 12 годишни до така много възрастни хора. Изключително популярен вече. Беше представен на тази годишния международен панаир на книгата в София. И при мен е един от създателите на този сайт, Георги Колев. Добро утро! Добро утро! Кажете ми малко повече за историята. Знам, че този сайт е създаден преди 4 години. Колко потребители имате в момента? Колко влизания на ден? Дайте ми малко статистика. Сайтът съществува от края на 2003 година. В момента сме най-посещавания сайт за култура и изкуство в България. Посещенията са около над 8000 на ден. Имаме 72 000 произведения. Тези произведения не са само поезия. Трябва да кажем, че става въпрос за проза, снимки, фотография, картини, музика. Даваме възможност на авторите в различни области на изкуството, което може да бъде представено в интернет, възможност за изява. Тук при мен е и Майя Попова, която е главен редактор на сайта. Добро утро! Добро утро и от мен! Кажете ми, имате една идея да направите една антология. Имате страшно много произведения вече. Да, именно това, че имаме много произведения качени в сайта, от които има страшно много качествени неща. Идеята ни е да представим на книжен носител, на хората, които нямат достъп до интернет, до електронни медии, и да съберем най-доброто, което имаме и като картини, и като колажи, и поезия, и проза, и да представим на читателите. Тези дни аз разгледах вашия сайт, както произведенията, така и форум ви е много интересен. Това, което на мен ми направи впечатление, е, че през цялото време се хвалите. Прекрасен стих, красива поезия и така нататък. Готови ли са вашите потребители и вашите така творящи хора, които влизат в този сайт, на критика, на една реална критика? Как си мислите, че тази антология би стояла до поезията на Емили Дикинсън, на Пастернак? Значи това е доста голямо сравнение. Едва ли бихме се сравнили с Емили Дикинсън, но все пак всяко нещо, което е публикувано, докосва по един или друг начин различни хора. Всеки намира по нещо от себе си и по различен начин реагира. Да, отворени сме към критика. Винаги, когато някой види нещо, което би могло да звучи по по-добър начин, представя своята гледна точка. Дали в лично съобщение или в коментар под произведението, това вече е негово решение, но общо взето са отворени към коментари. Искам само да допълня това, което си говорихме преди нашия разговор за вашата просветителска дейност. Всички ученици, между другото, които искат да си подобрят български език, могат редовно да влизат в този сайт, защото има лекции по български език. Много е хубаво това, че се занимавате с пропуските в нашето образование. Помагате ли на вашите автори да подобрят и писането? Определено, защото всяко едно произведение, преди да бъде качено на страницата на сайта, минава през редактор, който го преглежда, одобрява, поправя пропуските, пунктуационни, граматически или правописни грешки и тогава излиза в съвършен вид на страницата на сайта. Освен това, във форума редовно показваме пропуските, най-често допусканите грешки и кратки граматически лекции, за да могат да се научат. Благодаря ви, това е от нас. Влезте в сайт Откровения, може да намерите нещо и за себе си, а пък ако пишете стихове, може да ги публикувате. Благодаря ти, Рости, благодаря на твоите събеседници.